Vítusa, Konjovskata planina. Зевенски е пролом долу. Е, там е водопада Полска Скакавица. Е, там къщите, където са, това е. Това е селото Полска Скакавица. Само че тук не се вижда, защото малко дърветата пречат. Е, го там връх Руен, он е там високия. Тук другия тулей зад този връх, зад този хълм е каньонът на река Шегава. Много интересно каньонче с хубави скалички. Е, долу се движи влак от Кюстендил за София.